Здравейте, хора. Какво правите, хора? Аз съм Кришко, като виждате, играем Майнкрафт с гости, трима. Ивко, Дани, Дейвид, както знаете. Както аз поне винаги съм в клиповете. Не чак. Сигурно си го и готва. И хора, Да почваме да играеме. Запомнете, това е знаете, нашата виждате? скромна къщичка. Ама, Дани, по-полека. Да не почнеш и почне да пиеш малко по малко пиричка. Хора, вчера, извън кадър, си надписах някои неща. Примерно, лъка на стрелата. И броната ми е каска ОД, честплейт ОД, така нататък. И тук вчера си направих същите две кирки, защото ги губих, не че съм обрял. И Добре, хора, искам да ви кажа само едно нещо. да, и вчера съм си направил ферма и тук, виждате. За вчера, ако сте чули някакви позивни, знаете, че просто това беше Слави, както ви казах. Слави ден, бе. И моля ви, не правете така, че да не харесвате този. Клип не по погрешка. Да. Така го качихме. Да. Просто една чернилка, много ни ядоса. Ние не я издържахме и така стана. Защото знаете, ние повечето пъти снимаме в училище и Кришко повечето пъти е с приятели тук като снимам. Да, защото повечето пъти нямам идеи и затова ти ми помагат. Да. А тук сега сме Дейвид, ProHacker 10 Песко, както знаете. Даниел. Дани, да. Той приятел на Криско. Той няма канал в YouTube. Ивко, той също няма. От тук само Аз и Дейвид имаме само канали, ние двамата. Да. Все още аз нищо не съм снимал, хора, защото се чуди аз какво да снимам и си нямам на идея. Някой път мога да си и той свали 14-ката и да играем с някога. Да. Така че и сега да си оберем фермата и да посадим. Много Но лошото е, че на мен 14-ката не може да ми стане, хора. За това не мога да играя с Кришко сервер, не е за друго. Да продължаваме тогава. Къде са теги 14? Вау! Много странно. Как прескочих оградата? Въпреки, че не може. Много странно. По принцип в Майнкрафт не мога да прескачаш оградата. Но сега стана бък. Да. Хора, не си мислете какво е с Каблстона. Няма да ви кажа, това е доста секретна тайна и няма да ви кажа. Съжалявам, но така е. Криско, аз предпочитам да ги изненадаш и да им покажеш. Може да го харесат все пак, нали за това снимаме клипа? Но не знам, ти си решаваш тук. Сигурно колко са родили. Тук ми е фермата с животни. Виждате? И познайте какво е. Там са размножили много. Тук има Да, защото не ми се ходи около така да обикалям. И хора, искам да се върнем до селото. Аз така предпочитам. За какво ще трябва да се връщаме в селото? Не знам. Искам да го видя поне. Ако метна... И към селото. Сложил факли за печа. Да, сложил съм си факли, за да мога да снимам къде село. И както виждате, няма замък тук. Само да знаете, че понякога Криско няма много идеи, нито пък ние всеки път. Затова моля, не правете така, че да не харесвате този клип, ако не ви е бил интересен, защото поне на нас не е интересен, защото си правим смешки, такива. Да. Да. Но ако Тук чуете има псовни, това е от нашия приятел Слави, който е голям псовняр. Да се каже.
така. Но ние не сме такива като другите. Да, ние няма да Няма Да да ги видите. Поне Който няма. каза. Макар че в клипа един път написал. И един от гостите ни тук, който взираше и даваше идеи, се тръгна току-що. Ивко. Да, знаете. Останахме само ProHacker 10 Петко, както знаете, Дейвид, Даниел И аз, знаете, ма. и Криско Хаджиев, както се написал, или както му е там. Да хапне малко изпътя, не се нахраних все равно. Колко жална крава. Аз мисля да убия. Ще я фрасна в лицо. Трябва. Хора, ако сте гледали третия епизод, когато свърши мината, само да когато каза тъпа работа, нали? Тогава стана много яко. Поне за вас не знаем. Да. А в този клип сега нямаме си на представа какво ще правим. Ще сме доста... Знаете обаче, не че сме разбудени. Криско няма да снима на Майнкрафт само и на други. Да, на GTA 5 сигурно след. Когато стигна 10 епизода на Майнкрафт, ще почна да снимам 10 епизода на GTA и след това 10 епизода на Need for Speed. Най-различни игри, хора. На PS ги снимам. На Asphalt 8 можеш ли да снимаш? Asphalt 8 нямаме. На Golden Force също ще снимам. Ако изобщо знаете как е И тази виждате цялата ми храна, каквото съм събрал. Искам да ви кажа, че Криско в това оцеляване е много добър. В началото, когато започна, така се беше развил бързо, че стана много яко тук. Аз поне като гледам. Енчатнал ще е мечове, кирки. Сега в този епизод моля има и малко смешки за Румен чернилката. Не, ама без глупости, ди. Защото не искаме и така, защото ние сме сънени. Знаете, Нищо чудно. знаете, И ако хора, бъде някаква ако- чернилка, вече съм се напил и ще почна епизода. Хора, ако искате да знаете защо съм написал такава табелка, Криско тук, защото искаме и така се едно, съм на трон. Трон, знаете, така. Тук ми са диамантите. Ето и може. Хора, като виждате, май става някакъв бък. Не. Оправи се. Иначе беше бък. И То често не голямо. може да се отвори, защото беше клекнал и току-що. Да, защото съм клекнал. Когато клякаш, не може да отвориш честа. Ако си се спра на ръката. Значи това не е било бък, хора, извинете. Хора, мисля, че ви е било малко този клип. Тъпиче. И може да ви е било и малко тъпо, защото тук нищо не правихме много. Обрах си фермата, посадих я, отидох Да да се си казва нови неща. В другия клип ще направим още нови и ще ви ги покажем. Сигурно от другия клип ще купая. Ако ви хареса този клип, харесайте го, абонирайте се за Криско канала и чао!